Добър ден! Ето ни във втори епизод на Dimension Jumper. Дай да продължаваме. Така бяхме стигнали до трето ниво. Пак, нека се завърнем. О, не, пак заваля. Долу фал. Да, хора. Значи, Аз запомних да се където качим мисля. на тази къщичка. И я пак да се опитаме да оцелим. Давай. Значи тази точно е тук. Успя ли? Не. Значи отстрани едно. Тук. Да, успях. Така. Сега обаче къде трябва да се телепортнем? Тук. Успях го! Разбрах къде трябва да се стои. Успях го, диджей. Ела да ти покажа. Виж сега, следвай ме. Къде си? Ела, следвай ме. Виж. Където стъпя аз и после ти ще стъпиш тук да го удариш. Виж, първо стъпваш и тук на това. На това удариш го. Чакай, аз не ти виждам. Удари го там, където аз го ударих. Аз вече го оцелих, ари ела. Добре, стой там. Е, тук някъде. Почти бях успял. Почти. Аз го оцелих. Абе, не това, бе, не това. Не! Ела, стой до духа. Стой до това. До тук стой. Ела. Диджей, тук стой. Така. Аз вече знам къде трябва да се цели. Е, тук. И излезнах от това, бе. Стига. Е, сега ще дойда. Вече разбрах къде. Не е тук. Не е тук, май. Да. Почти успях. Значи, ме спамва в недъра точно на мястото, къде трябва да е. Тъпа диджей. Кажи ми като умреш в смисъл. Не се получи. Не дей са помогти. Ето тук. Тук може би. Сетих се къде ще. Дай. Успях. Помощ. Чакай. Може би. Не, стой. Май го разбрах къде. Какво трябва да се прави. Не, става. Има преди таз не Дай успя. запомням. Абе, не успя да го оцеля, изчакай малко, бе, човек. Тебе ти лагвам. Ти няма да може да го спиш. Не стана. Значи точно така трябва да стане, както го направих и сега. Ай, давай, пробвай ти, който искаш. Ако успееш да се качиш в недъра на оная къщичка без да умреш. Значи някъде ето тук. Да, трябва има едно кученце, нали? Телепортни се до мене. Успя ли? Аз съм в една стена. Гличнах с стената. Не си се гличнала, успя. Телепортни са, и аз съм тук. Телепортни са, докато не съм пуснал това. Спейса. Това аз пък спейса. Ето го бутончето. Готово. Натисни копчето. Почти успях. Копчето го натисна ли? Чакай. Стой там. Аз съм по-надолу от тебе. Я го цъкни. Стой тук. Чай пак да дойда. Тук трябва да сме, да. На правилното място. Не, ти качи отгоре, виж ми къде ми е името и отиди на неговото копче малко по-отстрани. Да паднеш точно там. Чакай. Иди в зимната гора. Стой. Имам идея. Хора. Да, и аз имам идея. Виж ми името и едно копченце напред. Отиди. Успях. Айде. Това е начин, хора. Не видях този начин. Айде, идвай. Чай, аз ще отида до къщичката на другата да видя. Ето е къщичката. Ето го за джампирането. Успях с геймод го успях. Той просто няма начин да не се умри, аз с ним. Ако искаш ти стой тук, нещо да си като джек. Да, ще тук, да, и ти го ми. Окей. Как се изложих на това, бе? Бах ти много. Изнявам се. Чай да видя какво има в обикновения свят. Има нещо за джоб. Не! В обикновения... Ясно какво. Трябва да натиснем копчето и да се върнем в обикновения свят. Ела в обикновения. Не, всъщност стой там. Ето какво трябва да се направи. Аз седя тук и ти за всеки случай. Да мога да успея. Как не успях? Айде бе. Бати трудния джамп. Не, ли се не сигурно. Yes. Сега тук има стена. Ако искаш ти ела до тук. Ела до тук иди.
Не. Давай, идвай, бе, спокойно. Не оттам отдолу, не се скача отдолу. Отгоре ли? Не, виж са, удари това. Удари с ботъл енчант. Не бе, Горе съм. удари с ботъл. Слез долу. Слез долу. Бе, горе съм. Слез долу, каза. Тъй, долу. Долу на земята. Така, удари с ботъл енчанта. Земята. Виж са, къщичката нали има едно такова да се качиш вече на нея. Ай сега ще умрам. Що? И паднах от стои. Омага. Ай, просто телепортна. Айде не. Какво ще кажеш? Горе. Остай някой път да си го минаваме и честно е. Пази се бе, човек. Гледам. Правилно ли е? Така, правилно ли го цъкна? Къде Да. отиваме? Така. Сега къде сме? Сега. Я да видим. Чай да видим какво тук. Ама как гличнах са ни 10 рибо. Не идва до мене. Сега. Аха. Ходи, ясно ми къде трябва да скочи. Пази. Това са клоните на дървото. Не е правилно. Не е правилно тук. Явно. Ей това. Да, успях. Ако искаш ела. Добре. Yes, качвам се на дървото. Бе, не така бе, човек. Играй си честно. Сега с това телепортване. Ако още ни път се телепортнеш, няма го. Ще бъдна. Остана, какво е това? Fire Resistance. Явно тук трябва да ударим. Да. Ето Fire Resistance. Трябва да падаме надолу тук. Вземи си Fire Resistance и да. Аз не мога да скача нищо. Иначе не може да минеш нивото. Трябва да имаш Fire Resistance. Още ли падам надолу? Не мога да разбера. Тук има стена. Стена. Не съм. Не. Ето. Улица. Дано да не е бил само капан. Да не успея. О, ес, успях. Минах го. Ес. Аз успях да го мина. Значи трябва като... Да дойдем по тебе? Не, ще го минеш честно. Като стигнеш до този джамп, такова. Значи... Значи аз цяло го седя тук и ти. Не, отиваш в трети ниво и го минаш като трябва. И мен телепортира. Айде, ще покажа как се мина. Ела. Чакай се. Дълго. Защото искам честно да ги минем всичките нива. Имам право на чекпоинти. Нима... Ела да ти покажа се. Виж. Къде си? Тук съм. Къщичката, виж се. Качва се, да. Удреш ботъл енчанта. Удреш го. Тук ли си? Умрях ти. Не трябва да си умрял. Къде го удари? Горе до табелките? Да. Да, бе, да. Добре, телепортни са до мене. Все едно си го ударил. Така. Идваш, кажеш на това е там. Ес, успях го. Те и пак от... Удари пак обърна енчанта, върни се в една къщичка, качи се отгоре, пак го удари. Не се удря там, бе, човек. Сега се стъкнеш в една къщичка. Омага за който... Не, дома. Видя ли? Аз ти казах. Айде, че губи само времето на типа, човек. Какво всичко? Айде да го поскочим нивото, е. Ето я да го поскочи ти. Да, бе, ще поскочиш ти. Добре, минали сме, бе. Ай, чакай да умаса. Не се умира, има си бутон за връщане. Носи ли? Така.
ще го цъкна и ще се върна. Така. И аз викам този епизод да свършва. Колко минути ми? Айде. Ще почнем четвърто, пак ще стигна до някъде. Къде си? Айде, четвърто ниво, по-бързичко. Оха. Това наистина вече интересно ниво. Къде си? Я да видим как изглежда неда. Така. Оп! Забелязах първия... Вече първия... Там някъде. И как ще стигне до него? Така. Извините, сега ми звъннаха. Падна в лава, много съм зле. О, стига до един джъмп, ако искаш ела. Да, стигна до това. О, ес, стигнах. Какво е това сега? Чест! Ес! Левър! Единия левър го взех. Така. Ти нещо направи ли? Еми стигна до един джъмп, където аз скачам в обаче. Окей, я да го погледна и аз. И паднах. Значи трябва да се тръгне оттам. Така. Сега и аз да го започна да го джампя. Лесен ли? Еми горе-долу. Пългам, че е долу. О, паднах. Много съм зле. Ти в недър ли си? Или в? Не, в къде точно натиска на четвърто. Значи тук някъде. Моля се да го целя. Yes! Аз мисля да слушам епизода. Не, рано е. Паднах. Добре, аз мисля да го слушаме. Ела в началото на четвърто. Идвам. Така, ела. Къде На четвърто ниво съм. Цъкнал съм на това. Ето. И ето, че и този епизод свършва. Довиждане. Довиждане.